Битката за 46-я парламент продължава. Остават броени минути до края на изборния ден. Казвам добър вечер на Николай Бареков и Стела Богомилова, психоливист и ярък критик на статуквото. Здравейте, господа. Предполагам, вече сте гласували. Риторичен въпрос. Всички упражнихте правото си на глас с машини. Аз да кажа, не гласувах. Не защото нямах избор. Аз нямам избор, наистина. Но беше ми далече, трябваше да се върна в Пловдив, имах работа днес в София, но на сила накарах цялото семейство да гласува днес. Всички гласуваха цветно и различно. Благодаря ви, госпожо Богомилова. Аз с удоволствие гласувах. За пръв път изпитах така сетивно удовлетворение от това си действие. Обичам новото, обичам експериментите. Хареса ми, че съм вън от тази малка стаечка, която приличаше години наред на съблекалня в някой търговски магазин. Хареса ми, че има видимост на моето действие. Усетих някаква гордост и за пръв път направих такава аналогия. Глас народен, глас Божи, за разлика от предишните ми сравнения, че няма глас народен, че народа и неговия глас са идеални представи. Имаме глас електронен, турален и глас партиен, но сега наистина се сетих за древногръцката мистерия и драма и богът от машината и наистина придавам такава една метафорична и съвсем реалистична стойност на машиното гласуване. Хареса ми. Определено ми хареса. Хареса ми въодушевлението, което беше много умерено и премерено на хората в чужбина. Естествено очаквах и раздразнението, което го имаше като леко напрежение сред неграмотната част от обществото, което е немалък процент. Между другото, имате предвид, че 2 милиарда. 2 милиарда, само да завърша, че е ден на човечеството, 2 милиарда са неграмотни и нечетящи от цялото човечество. Представете си, ние водим така черната статистика от първите места, така че всичко е както трябва да бъде. Само да добавя, лошото е, че ние освен такива избиратели, имаме и такива политици. Неграмотни. Да, които пишат в България с малка буква на афиша, къде са изтипосали лицето си. И, защо допускаме тези политици в нашия обществен живот? Ми такъв е законът, така е конституцията. Аз също споделям, така да се каже, гражданския ентусиазъм от машинното гласуване. Нищо страшно няма да стане, ако човек мине през машината. Аз предния път, като гласувах, имаше машини по избори, гласувах на машината. Да видя колко е сложно. Щом в Монголия се справят хората с машини, ще се справим и в България. Но истината е, че избирателната активност, която всъщност се окаже голямата новина днес, не то трябва вече да я търсим нито в машината, нито в опитите да се спрат купените гласове, защото едни наши събратия, така да се каже, сега да не влизам в полемика, нали, с СЕМ, но едни наши събратия гласуват така или иначе, когато получат някакъв стимул, нали? Но те не са основен проблем на нашата избирателна система. На практика, очевидно, че хората днес не гласуваха така масово, защото изразиха и чрез своето негласуване някакъв вид позиция спрямо политическите процеси. Аз, примерно, имах работа днес и затова не съм гласувал, но, както казах, цялото ми семейство на сила го накарах, нали, да гласуват. Майка ми, баща ми, много близки хора, жена ми, и те гласуваха цветно и общо взето казаха, че гласуват против статуквото, ама то неясно това статукво кое е вече. Ние се объркахме. Кое е статуквото? Задавам и този въпрос. Всички искаме да променим статуквото и никой не дава конкретно обяснение. Не го... Мога ли само да добавя какво предаде така жена ми, като идвах насам? За нея статуквото са всички партии, които в момента се явиха на тези избори, защото новите партии бяха маскирани стари партии, стари политици. Нищо ново нямаше и в листите на господин... Сега не знам дали трябва да се споменават някакви имена. Без имена, да, още не. Нито пък имаше нещо ново в други така по-шумни партии. Напротив, хората видяха, че старото е всъщност новото, е добре маскираното старо. Аз се подготвям за резултатите, тъй като вече наближава часа, в който ще имаме точен резултат. Официално ще приключи изборния ден и ще имаме нагласа да покажем предварителните резултати за това какво избра България, за това каква е избирателната активност, до която всички ние имахме възможността да се доберем. Какво ни дават цифрите и какво всъщност остава, за да разбереме кои ще бъдат новите в 46-я парламент. Избрали всъщност България стабилно правителство? Ще успеят ли партиите
да направят този синхрон, от който имат необходимост, ще протече ли диалог такъв, какъвто липсваше в 45-тото Народно събрание, за да бъде избрано 46-тото. В нашото виртуално студио ще научаваме цифрите от Даниела Владимирова. Тя е там, за да ни показва всичко, вота в цифри и всичко друго, което има да се види от изборния ден. И така официално приключва битката за 46-тото Народно събрание. Имаме още 6 секунди. 3, 2, 1. Мисля, че вече можем да кажем, че изборният ден е приключил. 20 часа е. Сега виждаме графиката, на която ще излезат всеки момент цифрите и процентите, които определят следващите партии, които ще влязат в 46-тото правителство. Виждате, ГЕРБ, СДС имат малко над 22%, следвани от Има такъв народ с 21,5%. БСП за сега са на трета позиция с 15,10%. България, Демократична България с 13,7%. ДПС 12% и малко над 4% бариерата. Изправи се, мутри вън. Виждате каква е разликата сега между първите, за момента вторите, защото това, както знаете, не са окончателните резултати. БСП продължава да държи тази позиция, която имаше и на 4 април. За сега това са прогнозните резултати. Но повече можем да разберем сега от Даниела Владимирова, която е във виртуалното студио. Здравейте и от виртуалното студио на България On Air. С първите прогнозни резултати от изборите за 46-тия парламент. Гласуването вече приключи, но най-вероятно ще трябва фотофиниш, защото резултатите са наистина много интригуващи. Вижте сега данните, с които разполагаме, резултатите на Gallup International към 19 часа. За ГЕРБ СДС са гласували 22,1% от избирателите. За Има такъв народ 21,5% от избирателите. Разликата е драматична. БСП 15,1%, Демократична България 13,7%. След тях се нарежда ДПС с 12%. Има такъв народ с 4,8%. Изправи се мутри вън, 4,8%. Да видим сега кои други формации преминават 4%-ната бариера. Това са Възраждане с 3,3%. Освен това, след тях българските патриоти с 3,2%. Българско лято с 2,2% и Атака с само 1%. Това са данните към момента. Нека да видим сега и какво би било евентуалното разпределение на мандатите в бъдещия парламент при това подреждане. ГЕРБ СДС биха имали 59 депутати. Има такъв народ само с едно място по-малко, 58. БСП 41. 37 места за Демократична България, 32 места за ДПС и Изправи се, мутри вън, евентуално 13 депутата в бъдещия парламент. Да погледнем и към данните за избирателната активност към 19 часа. Според Gallup International избирателната активност е 34,5%. Доста по-ниска от тази на предишните избори на 4 април, когато към 19 часа е била 43,9%. Това е разлика от близо 10%. Сега вечерното ни студио с коментар на тези изключително драматични резултати продължава. Останете с парламентарна развръзка. Благодаря ти, Дани. Какво показват цифрите, как ще се наредят фигурите в новия парламент и какви са възможните конфигурации? Госпожо Богомилова, първо към вас. Българинът, както и всеки съвременен човек, не обича да папагалства и да се повтаря. Тези резултати по принцип не изненадват и затова се присъединявам към колегата за това, че всъщност изключителната изненада е съвсем занижената спрямо останалите години избирателна активност. Какво обаче означава това? Цял ден медиите тръбят машини, както месеци наред се тръбнеше ваксини, и там активността е ниска и тук активността
сигурността е ниска. Защо е така? Защото хората не могат да се взрат под повърхността на нещата. Какво означава това? Българина, когато отива да избира, той трябва като всеки нормален човек да е подготвен за избора. Той трябва да има обучение буквално на тема избор. Защото масово хората избират, сякаш отиват да купят нещо, което след това няма да го носят в магазина. Абсолютно не казвам неосъзнато. Въпросът е, че съветите се избират с разума. Само, че разумът може да каже на един средностатистически човек, че аз харесвам хикс играча, обаче знам, че зет ще го бие, а може да дойде игра, който да отнеме неправомерно точките на моя играч. Ако аз гласувам с чувствата, се казва, нали, че следвам сърцето си. Обаче това е съотношението ляво-дясно. Дясно емоционалността, която може да премине баланс в едната крайност. Точно за това искам да говоря. Защо няма статукво, въпреки че има статукво? Това е един много особен процес, благодарение на който ИТН сега набраха такава огромна преднина. Хитроумно, почти тарикатски схемаджийско, по схемаджийски начин се направи следната сметка. Понеже аз се отварям скоба, работя от 30 години назад с функционална мозъчна активност и с латералностите, зависимостите ляво-дясно. И тази картина на обществения мозъчен организъм е по аналог на индивидуалния, на индивида и неговата функция в съвременността. Ако ние имаме дясна ориентация, това са позитиви, които са в пълен антагонизъм с позитиви от лявата норма. Когато имаме десен модел на управление, лявото пасува, не отива потенциала позитивния към добри резултативности и преминава в двете крайности в негатив. Да речем, имаме потенциална енергия за гласуване. Обаче, когато тя не е обхваната за разумна цел и за прагматичен резултат, който да е развитен в израстването на личността, тогава тая енергия отива в двете крайности. Или хиперактивност, т.е. абсолютно неразумно и ненормално действие, което с грешни последствия, или пък умора, без да има някаква свършена работа. Т.е. човекът е вечно уморен. Българинът е в такава ситуация, както и целия свят. Стигаме до розово кафявия модел. Само да включим и към първите коментари на политическите партии. Колегата Виктор Дремсизов сега ще ни каже какви са настроенията пред ГЕРБ. Вики, добър вечер. Също така и показателите като Деница Сачева вече влязоха в централата. Изключително близки са резултатите. Под 1% е разликата между първите и вторите. Можем да кажем, че на база на екзит половете се повтаря картината, която видяхме на 4 април, а именно 6 партии успяха да прекрачат 4%-овата бариера. На този етап от ГЕРБ бившите управляващи, които запазват първото място, са доста лаконични в своите изказвания. Те обявиха две притеснения. Първото, че машините е имало проблеми с тях, това, което видяхме в днешния ден. Другото, което е ниската избирателна активност, която видяхме на изборите на 11 юли. Повече обаче от думите на бившите управляващи, които дадоха преди по-малко от час брифинг, вижте сега. Свидетели сме на безпрецедентен изборен ден. На изборен хаос от сутринта, на ЦИК, която реши да започне работа в 9 часа при положение, че изборния ден започва в 7. На ЦИК, която е контролирана от президента Радев, която избяга от отговорност и прехвърли правомощия на районните избирателни комисии. На блокирали машини, на хора, които не са успели да упражнят правото си на вод, на хора, които са се отказали да упражнят правото си на вод. И поради това регистрираме и най-ниската избирателна активност през последните 30 години на парламентарни избори. Днес бяхме свидетели на множество проблеми с машините. Знаете, от сутринта непрекъснато се получават сигнали за машини, които не работят, за повече от 50 машини, които трябваше да спрат своята работа и съответно да започне вота на хартия. Има куриозни случаи на хора от СИК, които са изключвали машината, за да могат да заредят мобилните си телефони. Имаме куриозни случаи също така на хора, които са получавали ценоразпис, бележка, касова бележка от машините, случаи, в които машините са давали възможност по два пъти да се гласува и така нататък и така нататък. Инатът непременно да се гласува с машини води до това, че в крайна сметка това допълнително нарушава доверието.
И така изключително спорвана е битката между първото и второто място, като дербито, което предстои след няколко часа футболното. Но тук въпросите пред централата на ГЕРБ са много и те са поставени към това, дали ако те запазят първото място, ще предложат правителство. Кой ще бъде начело на това правителство? Дали ще запазят номинацията си от предните избори, а именно Даниел Митов, или ще видим Бойко Борисов, който да се завърне на политическата сцена? Въпроси, на които чакаме да получим информация малко по-късно, както и готови ли са ГЕРБ да вземат ролята на опозиция. Все въпроси, на които чакаме отговор. Виктор Дремсизов за политическите коментари от партия ГЕРБ. А за атмосферата пред телевизия 7-8 сега ще ни каже Иван Кънчев, който е на място. Здравейте, колеги. Тук, както на предходните избори, които се проведоха април месец, отново е тихо. Тук никой тази вечер най-вероятно няма да застане пред журналистите и да направи коментар поне на предварителните информации, които агенциите подават към нас и съответно към зрителите. Знаете, че по време на кампанията единственият журналистически въпрос към Слави Трифонов беше именно от България ОНР. Тогава ние попитахме кой ще бъде премиер, ако има такъв народ. Има достатъчно силен резултат и успее да се коалира така, че да направи правителство. Слави Трифонов обаче тогава заяви, че личността ще бъде пълна противоположност на Бойко Борисов, без абсолютно никакви подробности. Сега, според екзит половете към 19 часа, знаете, че само 0,6% е разликата между ГЕРБ, които са първа политическа сила, поне за сега, и от Има такъв народ. Ако резултатите останат такива, те ще успеят да вкарат в парламента 58 депутати. В 45-ият парламент обаче те имаха само 51 места. Как ще продължи вечерта тук и ще успеем ли да разговаряме с някой от партията на Слави Трифонов? Оставаме на място, за да разберем. Благодаря ти, Иване. По-късно пак ще се включим от централата на Има такъв народ. Господин Бареков, към вас да поговорим малко за цифрите. По-малко от процент разлика между ГЕРБ и Има такъв народ. Стопява се разликата. Видяхме, че на 4 април разликата беше малко по-голяма. Какво ни говорят числата? И каква е конфигурацията от тук нататък? Аз предпочитам, да, въпросът е много добър, но предпочитам със съвсем други числа да се занимаваме. За първи път в историята на България първата и втората политическа сила не могат да направят мнозинство в парламент. Тоест, първи и втория нямат 120 мандат, 121. И ще дам пример. В предишното народно събрание, което умря за един месец, там ГЕРБ и Слави правиха 126 депутати. Сега имат 118. Както и да излезат сметките, те са почти равен резултат. В 42-то народно събрание, първата и втората политическа сила имаха 181 депутати. В 43-то, което беше ГЕРБ плюс БСП, пак имаха, то беше доста така разбито народно събрание с много партии, имаха 121 депутати. Това потвърждава моята теза, че на практика избирателите, и то не заради машините в никакъв случай, не заради Юли. Значи преди 12 години, юли месец, по същото време, Бойко Борисов направи 118 депутати при рекордна избирателна активност. Сега, както виждате, активността е най-ниска. Обратно, значи имаме рекордна избирателна неактивност. За първи път първата и втората политическа сила не могат двете заедно да постигнат мнозинство, което да излучи правителство. Червен картон за цялата политическа класа. Първо за тези, които управляваха до 4 април, нали, ГЕРБ и неговите присъдружни. Както виждаме, патриотите втори път вече не влизат в Народното събрание. Мисля, че приключиха напълно своя политически земен път. Но и червен картон за действията, които настъпиха след 4 април. Сега тук хората, които командваха парада, така да се каже, защото беше малко парад, беше малко военно положение, трябва да се замислят. Месеца. Да, през тези. Ми те не бяха два месеца. Аз бях в Народното събрание, бяха повече. Бях в Народното събрание като гражданин, внесъл петиция с факти за разследване от комисията на Майя Манолова. И честно казано, бях потресен, като понеже съм бил в Европейския парламент, съм участвал в такива адхок комисии. Бях потресен до какво позорище, до какъв цирк може да бъде превърнат един парламент, в случая нашия роден парламент. Искам да кажа, че този, така да се каже, парад от 4 април до сега не даде необходимия резултат. Нещо повече. Той се обърна срещу тези, които измислиха термина изчегъртване.
И това те първа предстои. Анализът ще е много сериозен. Мисля, че партиите тази вечер ще потънат в мълчание. Надявам се Тошко и останалите сценаристи да събудят Слави Трифонов, защото той изчезна от политическия небосклон. Той не се появи. Ние не чухме неговите тези. Не той чухме се появява какво само ще прави. В социалните мрежи. Да, но то вече народа го... Как да кажа? Той не иска да се появява, но народа сега вече го извади. Край. Какво иска той да ни каже с това, което прави, със своето поведение? Ами, любимия така политически термин на колегата Христо Иванов, политическо време има своя смисъл. Това народно събрание не е като предишното, то няма политическо време. 20 април е деня, в който Румен Радев ще загуби правото и легитимността да разпусне Народното събрание. Тоест, рулетката трябва да се извърти много бързо. Искам да кажа, че този диалогът до тази сутрин, ние няма да си говорим с ГЕРБ, ние сме обидени на Бойко Борисов, нали, бившите му министри скачат и казват, той ни обиди, ние повече не искаме, той не е десен, той не е ляв. Значи, дясното и лявото се размиха в България. Ако говорим за дясно, то предишния път те имаха възможност да направят нестабилно дясно управление, а мегастабилно дясно управление. Да, Бойко също... Борисов, Слави Трифонов и Христо Иванов правиха 160 депутати. Те можеха да махнат Гешев на момент. Защо не го направиха? Ето, това е въпроса. Сега вече не могат обаче. Сега няма, значи, и лявото, и дясното. Какво предстои? Ами това да искам да кажа. То си има вече регламент. Той е като един боксов матч. Утре започва, те са на ринга, имат 12 рунда. Само че 12-тия рунд свършва на 20 октомври. Румен Радев, сега от тук нататък, трябва да издърпа служебните си министри от активна позиция. Значи този цирк със служебното правителство свърши сега. Те нямат вече никаква морална отговорност и легитимност да уволняват, да назначават. Вчера чувам, че Кирил, това момче, което е от Харвард, дал 34 милиона евро на Адаши си Домощиев да прави рикш в завода на Гриша Ганчев. Това е абсурдно. Това са мои пари, това са наши общи пари. Как се харчат така тези пари? Обещали ги срещу инвестиции. Свърши цирка. От тук нататък имат право да говорят само партиите минали 4%. В техен интерес е още тази вечер или утре да има някаква петиция или възвание, служебното правителство да си седне по местата, някои от министрите дори да спрат да ходят и на работа, защото аз днеска чух Бойко Рашков, че говори за някакви малки момиченци и настръхнах. Значи това са хора, които тотално, изпуснаха контрола върху събитията. Господин Радев да даде наистина политическо време на този парламент да се събере, да се огледа какви хора са там, че ние не знаем какво влиза през повечето от партиите. Познаваме Майя Манолова, ДПС горе-долу ги знаем, Христо Иванов го видяхме вече няколко пъти, ГЕРБ са си вкарали някакви хора, ма да видим сега Слави, неговите хора ще говорят ли? Няма ли да говорят? Доколкото вече чувам, за първ път политическите лидери няма да са в парламента. Нито Бойко Борисов ще е там, нито Слави Трифонов, нито Ахмед Доган. Само една Корнелия Нинова ще е вътре в парламента. Това е вашето обяснение. Това за, е чудовищно. За това... хората на Слави, които не искат да чуят никого, да се коалират с никого. Ма какво свърши... целят, какво не, това търсят? Приключи. То беше интересно до вчера. То беше интересно. Андрей Райчев много правилно им даде този съвет на първите избори, да потънат в мълчание. Сега изтърпяхме този цирк 2 месеца. Дали мълчаха си, нямаше ги никъде по трасето. Ма сега това приключи. Народа не го иска. 60% от българите още не излезаха да гласуват. И честно казано, на 60% от българския народ още не му дреме Слави Трифонов ще пише ли Фейсбук статус на дивана или няма да пише. Факт е, че ние за първи път имаме политическо представителство, което е на ръба на легитимността. Един такъв парламент има някаква политическа легитимност, защото Конституцията позволява и двама човека да изберем парламент, но той няма морална легитимност. Лошата новина е, че господин Радев загуби своята. А господин Радев няма и много политическо време, защото той, ако назначи нов служебен кабинет и по този служебен кабинет се произведат президентските избори, тогава петното върху демокрацията в България ще бъде още по-голямо. Разбира се, аз като гражданин, участвайки в този политически процес преди години, въобще не искам да обвинявам никой за това, което се случи. За мен всички тези хора трябва да се отръзват. За мен по-добре тази вечер да няма пресконференции, да няма изявления, да няма силни приказки, да няма обиди. Всеки да се прибере вкъщи сам, както царя казваше на времето, с възглавницата, да приспи върху нея и утре да видят какво ще правят. Господин Тошко Йорданов каза преди няколко дена абсолютно безотговорно,
като няма да изберете Слави Трифонов да ви управлява, ще има нови избори след известно време. Ето, тук влиза шампиона Кубрат Пулев. Точно говорихме за бокс. 12-тия рунд... Той малко по-късно ще обясни тази битка. 12-тия рунд ще приключи на 20 октомври в най-добрия случай, толкова има правителство. Госпожа, ако няма правителство, ще приключи 12-тия рунд много бързо, посред лято. И ако мислите, че септември месец, ако има избори, резултатът ще бъде по-добър, или на третите избори Слави Трифонов ще вземе 50%, или Бойко ще падне под това, няма как да стане. Но факт е, че в момента нито Бойко Борисов, нито Слави Трифонов, двамата мега мачовци на българската политика, нямат 120 депутата. И народа им даде ясен знак с това нещо. Кой резултат също ви изненада на очи и резултат? Видяхме, че патриотите не успяха да преминат границата, Възраждане имат добро покачване. Изненадват се тези, да, които не знаят. Българското общество начело в главе с така наречените свои лидери, защото те са в 100%-ата си степен лъжи лидери, но отговарят на нормата за профила за лидер. Българското общество се дели на хора, приписали модела на възгордяването, нарцисисти, и хора слепци с очи. Интересното е, че българското общество не само, че не вярва, то вече няма нужда да вярва. То не иска да вярва. Когато ние избираме нещо, ние всъщност трябва не да избираме това, което ни харесва, а да се замислим това, което избираме, дали ни отива. Мотивите за изборите биват следните. Избирам някой, който ще ме представлява мен. И това е малко по-високо ниво, да избирам където отива стадото. Когато аз избирам някой, аз гледам той да прикове вниманието ми, да събуди интереса, да се заслушам, да припозная моят вътрешен глас в неговия говор, полза и така нататък. Но това е едно по-високо ниво от харесване. Но момент има и едно още по-високо ниво. Масово хората гласуват за собственото си добруване. А когато ти добруваш, ето, например, аз предпочитам да говоря за себе си. Аз съм окей в либералистично развиващия се свят. Защото правя нещо, което няма аналог. Тоест аз нямам на държавно ниво конкуренция. Не всички хора са така. Когато сме в един либералистичен свят и когато ние не можем да се справим с негативите на този либерализъм, ние оповестяваме толерантност. А хората не разбират, че когато човек е най-десен, има нужда от най-силно ляво и обратното. Обаче така се получава компот. И Слави Трифонов, и Има такъв народ, инстинктивно, по интуиция и леко схема джейскин, силно са си го чертали на така кариерно лище, да, само да довърша мисълта си, защото и предния път ме прекъснахте, да, точно на ядрото на ядета ми. Те разбраха, че дясно, ляво не съществува. Центъра не само, че не може да обедини позитивите на лявото и дясното, напротив, центъра прави една разделителна бариера, която не позволява лявото и дясното да се срещат. Единственият начин е да кажем, че лявото е дясно и дясното е ляво, което звучи теоретично много добре, че разумът е чувствителен на чувствата разумни, но така се стига до розовия розово кафявото, което е фашизоидният, да речем, джендеризъм. И така като идея е много хубаво да си ляв, либерал или обратното, но реално инструментите ги няма. И когато народа не си даде днес гласа, а гласа, отварям скоба, е най-мощното оръжие. То е медията, която координира зрението на обществото, слуха на обществото, ръката на обществото. И когато тоя координация едновременно на сетивата и ритъма отсъстват, тогава се стига до хаос. И много жалко е, че хората, които правиха 30 години хаос, сега говорят за хаос. И дето Тери Пратчер има една мисъл: не пускай в банановата градина маймуна. Ние общо взето по този начин, като направихме двама първи, големият и средния брат с 1% разлика, който не знам може и да се стопи, ние чакаме третия, най-малкия брат. Обаче ламята е сред братството. Тя не е в някакво друго подземие. Още една мисъл от Тери Пратчер, само да добавя. И затова връх, знаете ли кой е? То, който се стреми към дъното си. Обаче върхът да стане дъно, това значи върхът да е основа, към която да се издигат низините. И за пръв път аз съм много щастлива днеска, защото българското общество за пръв път погледна
на своите управляващи родителски. Това значи, че в приказките най-силните и добри родители избират най-добрите от своите деца за наследници, между синовете и дъщерите, а ние избираме негодниците. И ние за пръв път успяхме да се въздържим, което не е катинар на устните, а ние показахме с гласа, който е валиден, в който има най-малко нарушение. Извинете, много е жалко ние да говорим при 10 хиляди машини, че 0,0 там, че 42 машини не работят. Стига с тия машини да говорим какво има тук, в сърцето и в мозъка. Защото старите модели се изчерпаха, а новите още не са открити. Само се напипват като слепешком и хората сега са се смълчали като мишки под диваните си в къщи. Броят си остатъците от натрупаното, сънуват илюзии за бъдещи натрупвания, които обаче между бъдещето и миналото е застанал съдията народа, който като мълчалив и заканително клатеж глава рефер, брои секундите оставащи от статуквото, което всъщност, колкото и да се държи гордо, е труп на смъртен одър. Тези 60%, които не гласуваха, по Тери Прачет да продължа, тези 60%, които не гласуваха днес, те осъзнаха, че политиците, които в момента имаме на политическия терен, смятате ли наистина, достигнаха своето ниво на... Смятате ли, че тези 60% са всички онези, които са го осъзнали? Така, те, да кажем, от тия 60%, 30% са го осъзнали, че те достигнаха своето ниво на некомпетентност. Тези играчи, които имаме в момента на политическия пазар. Да кажем, като изключим корпоративния вод, на едни нови избори, е сега да ги направим другата седмица, тези 60% няма да припознаят тези политически играчи, защото това е още от същото, бе. Бойко Борисов какво? Ще гледаме Слави Трифонов в ролята на Бойко Борисов. Майя Манолова, която беше депутат от Тройната коалиция, избра Делян Пеевски, нали, тя каза, че тя го е назначила за ДАНС. Само да чуем каква беше омбудсман на ГЕРБ. Еми още от същото няма как. Христо Иванов беше министър на Бойко Борисов. Иво Прокопиев от Кръга Капитал даде целият икономически екип в първото правителство на Бойко Борисов, целият икономически екип в второто правителство, плюс Румяна Бачварова, министър на вътрешните работи, сега назначи на Румен Радев половината кабинет, Прокопиев. И той се представя като ново лице с Христо Иванов, който направи най-скъпата кампания. Да ги чуем все пак какво ама да ни кажат и пак се връщаме в студиото. Сега отиваме при Виктор Борисов, който е пред Демократична България, за да чуем техния коментар. Вики, здравей! Здравейте, колеги, намираме се в Централната демократична България. До мен е Надежда Йорданова с експресен коментар на първите резултати. Здравейте, влизате в следващия парламент. Здравейте, влизаме в следващия парламент с още по-голяма подкрепа. Демократична България значително увеличи своя резултат на тези избори. В 46-тото Народно събрание ще бъдем с още по-голяма и още по-силна парламентарна група, което означава много ясен сигнал от страна на избирателите, че те имат желание и са готови за реална промяна в страната ни, за една радикална модернизация на нашето ежедневие. Всъщност много малка разлика между третото и четвъртото място, почти процент, както и при първите двама. Нека да кажем, че настоящия момент това са резултати от екзит полове. Те са предварителни, не са окончателни. Ако погледнем екзит половете на различните социологически агенции, там резултатите са различни. В някои случаи всъщност ние сме изравнени с БСП. Както започнаха коментарите, всъщност Демократична България е втората изненада на тези избори. Именно втория фото финиш и ние до последно ще очакваме окончателните резултати, за да разберем коя е третата парламентарна сила в 46-тото Народно събрание. Ви имате едно приложение, ти броиш какво показа то, колко са сигналите за нередности, които получихте спрямо изборите от 4 април? Платформата ти броиш, тя е надпартийна платформа, разработена от наши доброволци. Любопитното, неочаквано добрата новина на тези избори, че сигналите този път спрямо 4 април намаляха десетки пъти. Съществено по-нисък брой нарушения. Те този път са много по-различни от тези, които бяха през април. Например, един от големите сигнали, множеството сигнали, които имахме, беше присъствието на кметове на общини, на общинска администрация в изборните помещения, нещо, което е недопустимо. В началото на деня имахме така по-голямо притеснение относно гласуването с машини в Сливен, защото имаше сигнал за проблем относно начина, по който се отчитат преференциите за една от политическите сили по начин различен от обявените примерни списъци.
на информационните табла. След сигнал на наши доброволци РИК направи проверка, установи, че просто са качени сгрешени табла и процесът продължи с машини нормално. Но да ви върна на днешният ден. Първоначално това, което имаме като данни от Exit Poll, показва, че партиите на протеста, ако се обедините за следващ парламент, не събирате към момента 121 гласа. Ще трябва четвърта партия, коя може да е тя. Нека да, да си припомним, че в момента това са само предварителни данни. Всъщност ние окончателните резултати нямаме. В тези предварителни данни много ясно да посочим, че липсват резултатите от чужбина. А както знаем, те могат да променят нещата в окончателните резултати. Така че за това ще е нужна ли четвърта политическа сила въобще, каква ще е конфигурацията на следващото управление, ще можем да говорим след окончателните резултати. Чакам и окончателните резултати. Благодаря ви, Надежда Йорданова, с експресен коментар от Демократична България, веднага след обявяването на резултатите. Виктор Борисов от Демократична България се включи с първи коментар. Благодаря. Извинявам се. Да, господин Бореков. Значи най-надценената партия. Това е най-надценената партия. Те обаче имат други България. Амбиции. Чухме, че искат да станат трети. Имат да, тази да. Тези амбиции ги гледаме вече 30 години. Къде са действията? Значи казват, къде са резултатите? Ние няма да променяме правосъдната система на дребно. Една фигура да махнем, друг елемент да сложим. Извинявайте, вие докато си чакате машините за дълбоката оран, за тоталната реформа, нищо не ти пречи с ръчички да си изплеваш. Виж гадостите, които си сам позволил да поникнат като бурен. Такава демагогия. Българинът разбра, и това искам днеска да се чу от вашето студио, че няма да се задоволява с трохите от царската трапеза. Върна ги тия трохи на мръсните терени на властта и сега, ако българският политик до момента не е имал чувство за срам и е бил, опериран от съвест за грешка, сега сигурно вече ще разбере, сега му е шанса да разбере, че има да служи на по-висши от него самия сили. И това е много важно, това да го осъзнае от вота, който днеска проистече. Защото българинът много търпи, но в един момент нещата така се променят и така се сменят ролите, че това, което се мисли за добро днеска, се оказва утре страшно зло. И ако днеска политиците полуоткрекнаха вратата, за да се гласува, да не си въобразяват, че утре на тая врата пак ще се чука и ще се стои като просяк, ще стои обществото, за да чака поредния избор, когато ще се открекне вратата, за да се пусне бюлетина. Вие чувате ли какво казаха? Финалните думи, аз ще спра върху тая партия. Преди изборите те излезаха с голямата кошница, че сменят Гешев, за което им трябва 161 депутати в българския парламент. Те имат 30 в момент. Второто, което обещаха, че управляват България за пореден път на собственици и избиратели. Ще завърша само с числа. Демократична България, тази партия, направи така, че ако утре Доган, ДПС, реши да си дръпне депутатите от Слави, а може и да не реши и без тях, плюс БСП и плюс ГЕРБ, ще спрет на тройна коалиция с 130 и кусур депутати в парламент. С 130 депутати в парламент. И ще си управляват колкото си искат. То не е възможно, но математически това е резултата. И когато ние говорим в за политиката, освен и епитети, метафори, нали, визии, мечти за бъдещето, да гледаме резултата. Ама то резултата е днес. Ама точно резултата показва, че тези, които управляваха 13 години, биха парламентаризма. И сега участват за парламентарни участия. Ама това е абсурдно, защото българите видяха, че може да съществува държавна машина и без парламентарен контрол. Имаше парламент, нямаше кого да контролира. Имаше парламент, няма кой да го посети и да влезе и да каже здрасти, аз се понаках или здрасти, аз направих това и това с числа, с свидетели и с факти. Това е интересното, че парламентът се изнесе по селата, по магистралите, по пътищата и са паланки, фабрики и села, но не и в тази сграда, която е отсреща. Ми те са като някакви там провинциалищата седнали, 250 човека, които си бъркат по дупките и се чудят какво да измислят, за да задържат самочувствието си, което е балон.
Това е истината, че под всичко, което се случва, ние трябва да търсим реалността, защото всяка една видима действителност прикрива нещо невидимо, което е много по-веществено и много по-важно. И всъщност под това, което днеска се случи като сцена, като сценарий, защото тук отварям скоба аман от нарцисисти и от сценаристи, сега сценария не издържа, нито един сценарий не издържа. И това е истината, че в един момент публиката стана и играч на сцената, стана и рефер, и адвокат, и защитник на интересите си, и тих обвинител. И това нещо ще бъде и ще се точи така, докато най-накрая не се вземе една цялостна ориентация. Защото ние по детайлите сме много силни, но няма ориентация. Нека само да завършим с едно изречение от господин Бареков. Конфигурацията, която очертахте, ще бъде ли успешна и ще продължи? Не съм очертал конфигурация, защото така няма. Аз като баща на 5 деца и като българин, който все още стои в България, искам да кажа, че народа остана абсолютно безпризорен, пълна делегитимация на всички държавни институции, включително и господин Румен Радев. Президентската институция се делегитимира абсолютно с това, което се случи и с днешния изборен резултат. Така че по-скоро съм загрижен за съдбата на българския народ. Съдбата на политиците не е мисля, защото сега като влезат в парламента, първото, което ще направят, е да си дигнат заплатите, както направиха и предния път, и да им усне, така да се каже, целият интерес какъв е. Дано хората следващия път да привидят и да им се представят нови алтернативи. Най-късно това ще се случи на президентските избори, защото явно там ще е голямата битка. Мисля, че ще скълъпат някакво правителство, защото в момента, ако отидат пак на избори, избирателната активност сигурно ще бъде 20% и поне две от тия партии няма да влезат в парламент. Ако скълъпят, само едно последно изречение, ако пак се скълъпи правителство, това означава, че ето аз говоря за себе си, няма да отида да гласувам, защото докато се разминавам по студията с хора, представители на властта и ми казват, какво ти пак за твоите проблемните ли, не господа и госпожи, не са моите, а са вашите проблемните. Всички тези неграмотници са една огромна сила, която ще се стовари като съдба върху вашата глава. И когато човек не иска да е резултат от чуждия живот, той в един момент взима нещата в свои ръце и прави живота по собствен образ и подобие. Така че това, което ще се случи, е изцяло продиктувано от волята на народа, какъвто и да е той. Грамотен, неграмотен, прост, беден, силен и така нататък. Мои гости бяха Стела Богомилова и Николай Бареков. Студиото ни продължава. Вижте какво остава още.